Здравейте отново на всички и на феновете на българската нумизматика. Сега ще ви покажа нещо, което много рядко срещана грешка на монета. Както преди време бях снимал ето този сет 1962 година. Монетите са от банката така излезли в МС качество с всичките и са ефтини. Както и тези 74-та година са също, даже още по-ефтини. Тук искам да ви покажа тези 20 стотинки от 62-та. Ето ги тук същите, обаче в качество. Ето да направите разлика. Тази тук не е в такова качество, но тази монета е уникална с нещо друго. След малко ще ви покажа. По времето на соца такива монети са излизали с най-различни грешки и не само от тази година, и от следващите години. Има, да кажем, двоен удар, има спукана матрица, силен удар, завъртане, аверс, спрямо реверс, изместен център на удара, двойна заготовка и всякакви неща. Тук при тази монета уникалното е самата грешка. Тук от тази страна изглежда нормална, както виждате. Ето и гурта си е назъбен. Нормална монетка, 20 стотинки, 62-та. Но да видим от другата страна какво се случва. Тук трябва да е тората, всъщност. Забележете, тук е длъбното ези огледално. Ето. Това не е така масова грешка, като другите. Монетата няма тора. Ето е от тази страна, ето е от тази. Това е интересното при тази монета. Огледално вдлъбното е. Тук от тази страна. Всичко е длъбнато, не е изпъкнало и огледално. Се чете всичко. Както годината, номинала, думата стотинки. Ето е от тази страна. Според мен тази грешка е с двойна заготовка, но това е мое мнение. Предполагам, такава грешка много малко хора са виждали. И така, това е от мен. Ако желаете, последвайте ме, така ще получавате известия, когато кача ново видео. Също така, ако желаете, разгледайте ми и другите видеа на тема българска нумизматика. И така, ето още един път да покажа. Ето и от тази страна. Ето ги тези 20 стотинки в момента. Ето как изглежда езито, ето тук как е огледалното. Ето сега ще обърна. Тук вече си е нормална. Ето ги. И така. Много интересна грешка. Опа. Понеже съм зумнал. Снимам тук на домашна светлина и не са вероятно много качествени клиповете. Но това предлагам за момента. Няколко дни няма да снимам. Няма да имам възможност. Затова и днес да кача един клип.
Надявам се да ви допадат тези видеа и така. Това е от мен за сега. Всичко хубаво.